Чичото Тарски! Това е тая какичка там зад камерата, бе! Учителко любима, целувам ти гърда! Продължавам на ученическа тема. Ето вижте къде са прекарали първи учебен ден част от учениците. След старта на годината, учениците напълниха молове и градинки. Това е много интересна новина, която смятам да коментирам с един специален ученик и голям мой любимец. Представям ви Станислав Христов Христосков. Заповядай! Благодаря! Учителко любима, целувам ти гърда. Извинявайте, ръка. Ама аз не съм учителка. Да, ама много бих искал да си ми учителка. В началото училище. Виж, имам нови зъби. Искам да попитам нещо оператора, може ли? Може. Чичо Татарски! Това е тая какичка там зад камерата, бе! Добре. Добре. Чичо Татарски отслабна с 14 кг. Как бяха облечени учениците през първи учебен ден? Имаше вече униформи. Значи, Андрея, за моя радост няма. Всички момичета бяха с едни къси поли, с едни дълбоки дълпотета, с една дума, бе, къде са ви дрехите, бе? А това нормално ли е? Ми не е нормално. Една моя съученичка си прибрала оная вечер след дискотеката и майка й казала, веднага се обличай и си лягай. Представи ли ти? Добре, започнаха ли вече да те изпитват? Моля? Да те изпитват, започнаха ли вече? Да, започнаха. За днеска ни бяха дали да научим по едно стихотворение. Аз обаче бях забравил, разбира се. И когато дойде моя ред да рецитирам, станах и казах, днес е втори учебен ден, това е за сега от мен. Добре. Вие пляскате, ама това беше първата двойка за сезона. Като цяло добър ученик ли си? Като цяло съм много добър, направо съм. Ще откачиш ти ръце, бе, човек. Моля? Ще ги откачиш ти ръце. Добре, че главата ми не е на винт, защото иначе ще я загуба някъде. Професионална деформация. Значи, искам да ти кажа, Андрея, направо съм първенец. В смисъл отличник? Не, в смисъл, че всяка година съм първи клас. Добре, какъв искаш да станеш, като пораснеш? Искам да стана лекар. Няма нужда. Мога ли да ти чуя сърцето? Ти с ти уши и от диванчето можеш да го чуеш. Да не си пътувал някъде. Що? Ами... Изглеждам ти уморен. Значи пътувах, ако трябва да бъда честен. Бях в United States! Значи отидох да спя в един хотел, а там ми казаха нямаме стаи. И аз ги попитах, ако дойде брат Пит за него, ще има ли стая? Ще има, викате. Ми викам тогава, дайте ми една стая, брат Пит и без това няма да дойде. Представи ми Станислав Христо Христосков. Благодаря.